Искаш ли да поводиме сега? Да поводим. Добре, почвам аз. Сега ще отидем при една наша стара приятелка от Пловдив, която отново ни потърси от безсилие да се справи сама с системата на нашата мила татковина. Мите. Здравейте, скъпи приятели, гостът ми е Велков. Преди известно време ви показахме проблема на Дора Карева от Пловдив, която нямаше социален асистент. След нашата намеса, такъв и беше осигурен. Няма кой да дойде да ми помогне. Няма. На година съм подала пак документи. Те пак отказаха. Сега разказваме вашата история, но вашето положение са още стотици българи, които имат подобен проблем и най-вероятно ги прескачат в българските общини. Точно това е жалко. Аз може да си отида. Защото много, много съм болна. Но ми е мъчно за другите, които са като мени. Можем да кажем, че госпожа Дора Карева ще може да получи социален асистент най-късно до януари месец 2012 година. Аз се опитам още утре да го получи. Подочакаме до януари. Сега жената отново има нужда от нашата помощ. Извинявайте, че пак ви безпокоя. Обаче съм много отчаяна, защото положението просто ми е безнадежно. Това е инфаркта. Отделно имам инсулт, болки, крака, ръце. Да оставим стомашните заболявания. При 150 точки те ми дадаха на мен 75 точки. Аз се учудвам. От какво още трябва да бъда болна? Вие сте 100% инвалид, човек с увреждане. Следващия момент ви дават точки на половина, което не е нормално. Това по какъв начин се отразява на социалните асистенти, които трябва да дойдат тук и да ви помагат? Еми ето това се отрази, че когато са давали вече хората, които трябва да дойдат наново да ме обслужват, дават ми само 2 дена асистентката, която преди това 5 години ме е обслужвала. При тези точки това може да ми създаде. Само 2 дена социален личен асистент. За по 2 часа на ден? Да, по 2 часа на ден. Накрая на краищата се оказа, че няма кой даже да ми налее една чаша вода. Аз съм съвсем сама. От 12 години, освен с отдела да ме водят по болници, не съм излизала навън. А моята молба е не е кой знае каква. Единствено искам 5 дена да имам асистентката, която е била до сега 5 години ме обслужвала. Аз не искам нищо незаконно. Искам само правда. Смятам, че съм работила и съм дала нещичко от себе си на тая държава. Скъпи приятели, сега отивам в общиния Пловдив, за да видим как може да се разреши този проблем. В случая на Дора Карева, може ли да й се дадат поне още един ден по 2 часа? Разбирам ви, ще говоря лично с екипа по управление на проекта в район Централен и с кмета на район Централен и се надявам с общи усилия да бъдат отпуснати още няколко часа. Ние ще продължим да следим темата за господарен ефир от Пловдив, господин Велков. Надяваме се община Пловдив да намери начин да улесни живота на нашата героиня, както и на всички, които имат нужда от подкрепа за по-достойни старини. Аз пък се чудя как телковите комисии продължават да намаляват процентите инвалидност на хората, чието здраве очевидно няма как да се подобри. Има само едно определение за това. А сега ще науча как се прави. 3-4, давай. Дай пак. Уникална държава. Дай, ние не стана пак трети. Значи, дай. Браво! Страшна! Страшна! Сега ще го направя на забавен седан. Уникална държава. Защото иначе 4% се сърди. Давай сега да го направим така. 3-4. Уникална държава. Е, че те нищо. А после е супер. Аз много рядко успявам. Айде, стига толкова, айде, стига толкова. Браво, Митко! Много добре се получи. Е, страхотно воде. Няма стига, няма стига. Ревнуваш ли румка? Не ревнувам. Искаш ли да седиш там с адреналинките? Ти с това румка, ако обичаш. Айде, аз не ревнувам. Бързам, нямам време, разбираш. Айде, Митко. Айде, връщай си се при твоите адреналинки, аз ще си поводя още малко. Митко! Е, на теб само Митко си си в главата. Митко за Митко. Аз ще обадя на Митко, ще виж ти. Какво ще направи? Сега ще му звъна.